Здравей, мои приятели, пациенти, последователи, така, в Facebook, в другите социални мрежи. Днес ще ви представям един мой пациент, пореден случай, пореден пациент, който лекува се с стволови клетки, с регенеративната медицина, с възстановяващата медицина и то с наистина най-сериозната диагноза асептична некроза. Знаете, че тя засяга по-младите хора и той наистина е млад пациент, който се само представи, като общо ще ви разказва както дойде преди около 6 месеца някъде и направихме стволовите клетки. Дойде наистина, аз няма да разказвам, нека пациента да ви разказва как е дошъл и как се чувства днес след 6 месеца. Поставиха ми диагноза трета степен на дясната става и втора степен на лявата. Асептична некроза. Казаха, че съм за операция, че не подлежи на лечение. Не можех да хода и започнах тук лечение при доктор Денум. Сложихме стволови клетки. Не се усеща веднага, не мислете, че това е с вълшебна пръчица веднага да се оправите, но ето след 6 месеца съм здрав, без да си правя операция, хода, без да куцам. Без болките. Болка няма в ставите. Можеш да покажеш как разкрачваш вече, защото тогава като дойде нямаше да, ето сега мога да се разкрача, мога да клекна. Да. Той тези неща не може. Я да ходиш малко напред, молете. Вижте как ходи нормално, страхотно. Походката, значи ако го гледате, аз ще ви показвам походката при мен. Е така походката на асептичната некроза от стягане и напрежение в тези мускули и сухожилия. Значи мой пациент след 6 месеца наистина, той каза и на вас, че ефекта не се усеща директно, защото това не е обезболяваща процедура, това е лекуваща. Трябва време, да може тези клетки да правят нещо, да правят така и да лекуват. Затова, нали, какво им казваш на тези, които имат асептична некроза? Да не бързаме. Значи, други лекари ми казаха, че трябва да взема патерица, да сменя работата, аз се занимавам с дограма и да си направя операция. Но благодарение на доктора нито съм си сменил работата, нито хода с патерица и си хода нормално, живи и здрави, дано остане така и... Аз мисля, че още ще има, макар че си е добре сега, аз нали, виждам разликата е огромна, аз мисля, че още това лечение, което аз правя, което разбира се дългогодишна вече, аз вече 4-5 години имаме пациенти с асептична, от 4 години направени, имаме и такива пациенти. Аз до сега не са привлекат, те бяха дошли, че директно за операция или за патерици или други неща. Искам да кажа, че тези клетките са жив материал. Те останат вътре. Да, и действат. Смисъл, ти виждаш, че постепенно работят и докато наистина вече имаш ефект. Живи здрави, ако имате наистина такава диагноза, или имате коксартроза, или гонартроза, повярвайте ми, наистина вече аз от 100% вярвам, че от тези процедури има наистина ефект страхотен. Не да бързите за операцията, винаги можем да оперираме. Винаги има шанс. Ама има шанс и нека да го използваме и нека да е последно операцията. Бъдете живи здрави.